Днеска е страхотен ден за теб и мен. Хайде, мило, ела с мен и забавлявай се. Днеска е страхотен ден за теб и мен. Хайде, мило, ела с мен и забавлявай се. Ето я пред вас сега, най-красивата жена, неустоима е, за мъжките сърца. Haydi çaye mansarte oven, haydi çaye mansarte kelem, dedi ke nasarine some mangabatu. Haydi çaye mansarte oven, haydi çaye mansarte kelem, dedi ke nasarine some mangabatu. Всеки път ми бягаш ти от ръчичките, но гепналите смятай, че ще останеш с мен. Всеки път ми бягаш ти от ръчичките, но гепналите смятай, че ще останеш с мен. Ето я пред вас сега, най-красивата жена, неустоима е, за мъжките сърца. Haydi çaye mansarte oven, haydi çaye mansarte kelem, dedi ke nasarine some mangabatu. Some mangabatu çaye çaye, some dikrum tu, kovilo çutum tu, tuki kamerama, imobogi kadam. Ето я пред вас сега, най-красивата жена, неустоима е, за мъжките сърца. Haydi çaye mansarte oven, haydi çaye mansarte kelem, dedi ke nasarine some mangabatu. Haydi çaye mansarte oven, haydi çaye mansarte